все пак това е един 50 годишен юбилей от първото участие днес в евротурнирите. Спомниха си... Хубаво е, че го честваме и така да се събираме по-често, аз предлагам. И поводи. Да има такива поводи инициативи. Все пак това е вековен клуб и е нормално да често да има поводи за празнуване. Кой е най-скъфият ти спомен като играч на Левски? Не мога да ги... Много са спомените и повечето са приятни. Така че не ми се иска изобщо да ги определям на по-важен, по-скъп и да и така нататък. Нека да има повечки инициативи и радост за сините фенове. Всичко добро. Ти беше част от онзи Левски, който направи първия пробив за български отбор в Шампионската лига. Какво си спомнеш сега? Не е толкова далече това време? Не е далече, разбира се, че не е далече. Още си спомням всичко, а още и сега, след този матч, кога видях всичките фенове, още това, спомням се и по-добре, и радвам се, и просто радостен съм, че съм тук и че днес можех да видя това нещо. Остана ли в сърцето ти, Левски? Разбира се, че остана и преди го казах, и казвам го пак, че това бяха най-добрите моменти от моята кариера и радвам се, че бях тук. Кой е най-скъпият ти спомен от матч с Левски? Беше и много. Много е. Не мога сега да кажа точно кой. Играх на много, много евротурнири, Шампионска лига. Спечелихме и първенства, и за купата играхме всичко. Нали? Просто 3 години и половина бях тук много щастлив. Част от идеалната и денесторка на Левски. Това си е голямо признание, като си има предвид, че отбора е на 101 години вече. Аз искам да благодаря на всички тези хора, които и фенове на Левски, които са гласували за мен. Това е за мен една голяма чест да бъда сред едни от най-великите имена на Левски. И ще работиме за каузата Левски по най-добрия начин. Кога отново Левски може да има такъв отбор, който да играе Шампионска лига, Лига Европа, да радва тези фенове, да пълни стадион? Ами, надявам се скоро да се случи това, в близките няколко години и това да се случи. Много са мачовете в Европа, най-ценно за теб. Така, виждаме къде е така, истината, но това минава през много така упоритост в тренировките, много труд в мачовете и спечелва най-вече. Когато си в първите 3 отбора, тогава можеш да играеш в евротурнирите. Когато си извън тройката, няма как. А най-ценният матч лично за теб в Европа, в който си играл за Левски? Ами има много незабравими матчове, така че не искам да ги степенувам, тъй като всеки един такъв матч ми е носил не само на мен, а и на, предполагам, на всички наши фенове, така много положителни емоции. Спомня си един твой гол срещу Глазгоу Рейнджърс при гостуването. Това ли е най-ценният ти матч с екипа на Левски? Ами не само с Рейнджърс, аз мисля, че и мачовете, които ги играхме в Лига Европа, в Шампионска лига, мисля, че всеки един от тези мачове имат голяма стойност в моята кариера като футболист. Днес повода е 50 годишни бели на Левски в евротурнирите, но пък и другия повод е, че бе направена една анкета. Голямо признание за теб, вратар номер 1 за Левски. Наистина голяма чест е за мен да бъда в тази единесторка, която са направили феновете. Гор съм и съм щастлив от факта, но пак казах и преди това, че всеки един от номинираните, които са били през Левски, са минали уникални вратари и който и да бе на моето место, нямаше да бъде несправедливо. Помниш ли онзи матч, когато още като юноша, пледен, както се казва, се наложи в евротурнири да пазиш, да спомням някои вратарите беше контузен? Естествено, че го помна. Помна го като все едно е било вчера. Като всяко така дете, тинейджър, мечтата ми е била един ден да паза на вратата на Левски. Това се случи. Пламен Николов беше наказан за един матч от евротурнирите. Краси Колев се контузи някъде около 3 седмици преди този матч и се наложи аз да паза. Загубихме тогава дебютния ми матч, както се казва, го загубихме с 1-0, на реванш победихме с 1-0 и отпаднахме от Дуспи, това беше отбора на Любляна. И след това, както се казва, с много труд, работа и естествено късмет, защото в футбола без късмет не може, се получиха нещата. Усети ли тогава в този матч, че успя много бързо да влезе в сърцата на сините фенове? Да. Те трябваха повече години да го изгледаш. Да, вижте, нашата публика винаги е уважавала и е
така тачила играчите, които са се раздавали на 100%. Аз съм показвал това. Разбира се, не съм безгрешен, аз съм правил грешки, но, но факт, че съм толкова обичан и уважаван, наистина ме изпълва с гордост. Все пак Левски е най-големия отбор в България и аз съм щастлив и горд, че съм бил една малка част от този клуб. Велик клуб. Кой мач в Европа, който никога няма да забравя с екипа на Левски? Те са много мачовете, които не бих искал да ги, да ги деля. Естествено, че Левски има наистина добри мачове, велики мачове в Европа. Имали сме и такива, където сме отпадали от доста непретенциозни противници. Но може би затова толкова много милиони хора обичат Левски, защото наистина доста негативни резултати има и в цялата история, и доста позитивни. И аз пак казвам, чест и гордост е да играеш в такъв клуб. Сега ще видите настоящия отбор. Не ви разбрах. Настоящия отбор на Левски, както виждаш, има ли шанс за титулата? Сините от дълго време бяха на първо място класирани. Вижте, това е за мен е специално. Не искам да ангажирам никой с моето мнение. Левски просто е немислимо да, да няма цел пред Левски. Левски е велик клуб с велика история, велики фенове, така че пред Левски има една единствена цел. Поне аз така съм възпитан и отрасъл с това. Шампионска титула и за десерт Купата на България. Това, това е било винаги целта пред Левски. Не знам защо всеки път, независимо в какво състояние, Левски е име и марка в България. Без да подценявам другите отбори, но пак казвам. Една единствена мисъл трябва да има в съблекалната на Левски, това е да излизаме и да побеждаваме. Сегашният вратар отново е любимец на феновете, на чужденец. Това не е ли малко странно с оглед на всички тези вратари, които Левски има? Да, може би е странно от факта, че Левски винаги е имал доста добри вратари и през годините е давал и на националния отбор добри, стабилни вратари. Но Боян се справя перфектно на, на, на поста си за момента и естествено с играта си, независимо дали си чужденец или българин, ти печелиш любовта и така уважението на, на феновете и то е видно. Особена радост, която не само ти, а и феновете чакаха. Да, изпитаха най-после, така потърсих се. Нищо, че гола падна в приятелска среща, готвиме се за Лудогорец и в неделя ги чакат на Герен. Колко специален е този гол за теб? Много специален, ще се запомня в историята. И в моето сърце най-вече. Отбора готов ли за Лудогорец? На първо място от много време ти лично готов ли си? Аз съм готов, така както аз. Така и моите съотборници. Готвиме се усърдно за предстоящия двобой. Както казах, чака ни доста тежък матч. Нека по-добре победи. Ще им бъде доста трудно на Лудогорец, тъй като на Герена си играе много трудно за всеки гостуващ отбор.